Здравейте хора, съм Diamond Creeper Plays и днес игра Гарио. И това е трети или четвърти епизод на Movie Plays. И нека да започвам. Сигурен съм вече, че единствената причина, в която да мисля, че аз не съм добър в Агарио, е, че винаги отивам в сървъри, където са само големи и само гадни. И ето тук е времето да бягам. Усещам, че онзи ще се сплитне. Имам червена мигаща точка долу в десния ъгъл. Да не я виждате. Тя е едно докосване за пауза и две докосвания да го пусна пак. Опа, това беше много тъпо. Най-хубаво да изчезна. Не! Ба! Много мразя тия неща. Всичките. Не бе. Бах ти. Да ги имам изплитовиди. Ама не съм виновен. Играта е направила тези сплитове. Оре, как за малко? Ми изядах, ама. Как мразя паяци. Чай да преместа точките. Ветеран. Онет. Кое да ползвам? Ето тази мършава оса. И ще смена на старото име. Тъй. Един приятел, който отдавна не беше играл Adventure Quest World, който не знае за тая игра, може би не е чувал цялото име. В цяло име е Акио Аяла. Може би скоро ще снимам на нея. В принцип, трябва всеки да е пробвал, който играе Акио, че не става от обикновения интернет, трябва и браузър. Аз го открих браузъра, Puffin се казва. И излиза нещо като тукан. То даже е тукан. С зелен фон отзад. О, килър. И може би Newbie Begin ще бъде против да го каже това. Обаче и той е играл Adventure Quest World. Ако не го срами, ако е гледал този клип, да знае, ако не иска, му казвам от сега, че съжалявам. Ако няма нищо против, ако иска да снима, ако искате, вижте ми чар пейджа. Пише са Dark Dead 6128. Имам приятел с нейм ХХ 1123398. Или не беше така? Не, така трябва да е.
Дебил. Ха-ха, 1-1, 2, 3, 3-2. Бля. На Нуби БГ героя беше Ванка 7А 1-2-3. Аз имам втори герой, Killmaster 8216. А приятелят, който ме върна с интерес към играта, беше в Charpage се пише Сивдалин. И в реалния свят се казва Сивдалин. Аз съм 65 левел. Интересно как станах толкова голям. Arcade Go. Ах. Този епизод не е баш пълен фейл. Обаче да кажем, че може. Как го прецаках? Поиграх извън кадър малко и пробвах Name of Будилчо. Се оказа, че играх в 3 тима играх. Не е добра идея. Не е добра идея. Бог. Не знам какво да правя. Епизода ми е 7 минути. Още 2 игри. Или ако случайно направя горе-долу хубав рекорд, да бъде една игра. Само гледам да не е 15 или повече минути. Защото има клип с заглавие важно. И там съм обяснил всичко, защо не мога да правя клипове по-дълги от 15 минути. Не от програмата. Програмата може да снимам без лимит. Обаче трябва да се архивирам в YouTube. А това нещо не знам как да го направя. Мисля, че сега е момента да напомня да се абонирате. Абонирайте се за канала на NoobieBG. Казвам ви да се абонирате за NoobieBG, защото ми е добър приятел, който ми помага понякога. Пращам му клипове, които правя и гледам той да одобри. Нямаше смисъл. Малко се оплаших така. Забравих смисълта. Да, пишете в коментарите дали искате да почна да снимам на Adventure Quest. Аз самият мисля, че героят ми е развит. Не съм мембър.
измъкнах се. Real Team. Я да видя. Добре. За сега хубаво. Ето така. Тим изяде моя Реал Тим. Бах ти келеше. Дай си ми Реал Тима. Сплит. И ко стана? Лъжки стана. На Arcade Go. Искам да се събера. Чуть. Ей, Тим! Оха. Не, това беше бъксата под клията. О, Джак. Какъв беше смисъл, бе? Бях колкото него, да се сплитне, докато той се събира. Абе, пълен простак съм. Здравей. Много си хубав. С моят скин си. Харесва ми. Взимам това. И там си се крий, колкото искаш. Не мога да ме юздеш. Аре бе, ела ми. Ей това, можеш да го взема. Не, няма да го издеш това. Обаче аз това ще го взема. Добре, това 53. Сега е 6-13 минути, трябва да привършвам. Иначе няма да го кача. Аре ще се сплитна на тоя. То Хонза дет не може да ме изде. Добре, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Харесайте клипа, дайте положителен вот за него. Коментирайте, оценявайте, абонирайте за канала ми и чао!